И една наистина автентична къща с камък. Отдолу камък градежа, после кирпич и накрая турска керемида, стари порти, втория етаж, втория кат. Обаче доста занемарена, защото ако човек се разхожда по тези гради, които са горе, и ще продъне, все пак стара, доста човек ще падне. Доста прогнила стара тази къща. Но пък е автентична къща от 19 век, 1800 и някоя. Обаче вижте портата. Това е нова порта, огромна. И зида е хубав. Камък, кирпич, турска керемида. Страхотни къщи има в това красиво село. Аз много харесвам село Казанка. Ние се усмихваме или няма? Аз снимам натам, защото нали, може да... Няма проблем, ние сме весели Казанка ли? Така ли? Може да снимаш. Абсолютно. Може лично да снимаш, ние сме фигури тук на селото. Добре, снимаме, няма проблеми. Казанка ли, най-големите? Казанка, най-големите, днес празник сте имали някакъв. Ние имахме, да. Имахме, да. Панер. Пък ние ходихме за гъби, намерихме такива големи серни гъби. Това сърнели? Не, серни гъби 2-3 кг. Не сме ги мерили още, ама има. Нека да няма. Айде. Дъжд ще има, да. Беше хубаво времето, ама сега ще има и дъжд. Нека да има от всичко. Страхотно село Казанка. Страхотно. Чакай, че моите хора къде отидаха някъде нататък. Гърми. Ето вижте. Кирпич, камък, стара къща и тази е много яка. Много яка стара къща, още една. Тук е жестоки. Старото прозорче с решетки. 18 век. Стара къща, 18 век. Прозорица от стъклата няма никой. Прозорица е зле, но къща като цяло. Ако се стегне малко, няма грешка. Камък. Ама моите хора къде отидаха? Сега ще ги търся. Така, довиждане, приятели. Гледайте моя канал YouTube Валери Първанов природа с най-красивите растения гарантирано. Интересни гъби и животни и местата, които посещавам и така Казанка.